Иване Лапци, ай ти да кажеш нещо за себе си, тъй ти начеш това, кое е моето участие ти е? Здравейте, аз съм Иван Билитов. Аз съм самърдец за картини от тази страна. Да. Ами не знам точно, може би четвърто. Я мисля, че е четвърто някъде. Много се радвам всеки път, когато слушна, защото тези картини заслужават според мен да виждани постоянно и да причалят нови почитатели, нова публика. Кажи нещо за тях. Кое е новото? Аз мисля, че картините са ми нова за себе. Да, така, така е, но... Новото е, че преди знаме повече така по-тъмните краски. Картини хават, тъй като бе ти само мрачни картини рисуваш, казвам, не би имало по-така положи за работа. Това, макар че мрачните не са, те не навяват мрачно настроение, те просто са нощни картини. А ти сега имаш три имам, да, имам, да, аз е. Ти част от моето творчество. Така, предвидил съм изложбата като с заглавие без рамки, защото това е буквално в пеносен смисъл, не съм сложил някакво заглавие, защото заглавието винаги потиква мисълта на човек, който гледа картината, да търси някакво сходство с заглавието. А така всеки може да си даде някакво определение за себе си, как ни е нарекала една картина. Примерно ето тази, в средата с толкова много хора, виновни и кръчки, казвате. Аз съм нарекал за себе си, нали? Някъде, някога, но не казвам дали е било или ще бъде. Нали, някога, някъде. И така, надявам се да ви харесат. Благодаря, че пак съм поканен да участвам в фестивала. За мен е удоволствие да участвам. Това е едно много хубаво мероприятие. И ние ти благодарим. Да. Благодаря за вниманието. И оставяме ви с Иван и Красимира и между другото другите неща, които са изложени тук. Това отзад са фотосите на Тея Петрова. Тези... Тея Петрова тук е? Не. Не. Добре, може и да дойде. Тя има филм, има ли днес? Има, да. Има и филм. Добре, надявам се да дойде. Отдолу са, нали, маслата на Красимира. Там встрани на Бинко Кирова са тези фотографии. За тях може да ви кажем, който се интересува разни неща. Тук има и мини портретна фотография на Виолета Апостола Лети. Това са снимки на жени, които живеят не там, където са родени. Не точно мигрантки, но просто преселили се и също и на жени, актриси, които се занимават с творчество. Тези два портрета са портрети от Сол на Денис Алиев. Той нарисува пред нас и трети портрет на Георги Процарев, но той беше наистина трая точно час и половина и ние го преместихме. Но този, който, тези от нас, които видяха как се създаде портрета, си завинаги така ще запомнят този процес. Портрети са слово. Нещо забравям ли? Да, двете чини на Борислав Стоянов. Тук ли, Боби? Не. Но тези две чини са там и търсят своите нови притежатели. Те са новата му серия от керамика, която е вдъхновена от есента. Казва се Есен и Боли. Това са представителите на изящните изкуства. Оставам ви малко с тези творби, с авторите. И след 10 минути продължаваме, защото има много театър, както казах.